землището на настоящото село Сваленик е кипял живот от хилядолетия. Като първите писани сведения са от 1657 година в данъчните регистри на османската администрация. Селото е отбелязано с името Исфалник. Често в османската граматика за по-голяма звучност към думите добавили буквата И. Село Световрачане е отбелязано в документи и Световрачане. Студена и Студена. Сваленик и Свалник. Стамбул и Стамбул. И така. Връзка с данъците са отбелязани жителите на селището. Към 1670 година това са около 250 семейства, без да се отбелязани точната численост на населението и данъкоплатците. Най-голям брой жители е имал към 1957 година, когато е имал към 420-430 ученици, а населението към 3400 души. Местното население е участвало във всички войни. Сръбско-българската, Първата световна, Балканската, Междусъюзническата, Втората световна война. Един от известните участници във войните е местният жител Иван Драганов Комитата. Когато се интересувах за миналото на селото, попаднах на документи в Народната библиотека Кирил Методи. Оттам ми предоставиха и малка фотография, въз основа на която скулпторът Георги Радулов направи скулптура в центъра на града, където в наши дни се извършват тържества по случай различни харцойски празници. Интересно за селището още е поминъкът на местното население. От дълбока древност има отбелязани сведения, че тук е процъфтявало животновъдството, пчеларството, зърнопроизводството, което и в наши дни също е добър поминък на местното население. Други характерни елементи от историята на селото са свързани с водоснабдяването, електрифицирането на селото, което се осъществи през 60-те и 70-те години на 20 век, когато се асфалтираха и първите улици в селището. И интересно за историята на селището е, че през 1945 година за пръв път в България група работници от завод Мюлхаупт пристигат в централния площад на село Сваленик и започват ремонт на лемежи, рало, коши, каруци и други, с което поставят началото на бригадирското движение. По този повод е поставен и паметен знак в центъра на селото. От тук бригадата, която работила без заплащане, била поканена в различни селища в Русенския край, дори в Добруджа. Така се заражда бригадирското движение в България, което участват хиляди последователи в строителство на ЖП линия, прохода на републиката и още много други. През 1868 година делегация от християни и мюсюлмани посещават Истанбул и успяват да вземат от падишаха разрешително за строеж на църква и на джамия. По сведения на някогашния свещеник Дочо Цветков, българите и мюсюлманите заедно изваждали камък от каменните кариери и донасили 5 каруци строителен материал за църквата, 5 каруци строителен материал за джамията и така традицията на добрите взаимоотношения между християни и мюсюлмани е продължила и по-късно. Борянке, ще ти напия си фалдата. Ама ще ти взема и китката. Да знаеш, че болежа приоди да каже на вашите, че тати ще дойде на жениле. Да вземеш да откажеш. Няма, бе, Тодоре, няма да откажа.
Зей, Тодора! Ау! Гино, ела! О, добър ден! Добре дошла, Маргина. Мале, от кога не сме се виждали с тебе? Май беше лято с картофилми, конопите олово, Маре. Мърч, той едно време, нали бяхме другарки, като момувал ми, от тогава сме се виждали. Пък сега ще ти кажа. Аре, кажи. Нашо Тодор ма приоди да кажа, де тейко му утре ще доди на жениля да иска вашата Боряна. Пък от моята майка съм запомнила. С то сражен, за разрове пепелта, че да стане рапцата. Пък нашо Тодор, да ти кажа, и много работен, много и добър, пък и много и имотен. Аз сега се тръгвам и се оставайте с много здрави. Ади, чимно да си жива и здрава. Георге! Георге, бре! Где си, бре? Тука! Яла, бре! Ами еш Тодор от Копанкулци, Лазар от Копанкулци, прачил за жениле, искат нашата Боряна, бре. Че тя не е много малка, бре. Дети май на дома още и на гърни боб не е сварила, и на пеш ляп не е опекла. Как да я дадем, бре? Мълчи, Мари, хората са много работни. Най-голямата нива горе на нея е ливада тялната. Такова хубаво място не е за изпущане. Хубаво място. Бай Георги! Бай Георги! Олазайте, олазайте! Хайде, добър ден! Добър ден! Дайте скоменете, мър, да седнат хората. Кажете сега, за какво сте дошли? Чуваме, бай Георги, че имате юница за продаване. Пък ние имаме момък за женене. Добро ни момчето, работно. Па и ние, знай сме ора на почето селото. Додолу ми да искаме вашата мома стопанка да му стане. Же я дадете ли? Че момчето е убаво, ама Боряна ни е още малка, ни женене ни, пък и най-малкото чедо ни. Той стичето и малко, ама гняздо си свива. Тогава сади, нека не е да питам. Тодоро, вървика и Боряна да я питам. Борянке, айла, мер майка. Айла тапкоче за кота вика, я. Борянке, ти познаваш ли Тодора на Копанкулите? Аресваш ли го, че е приодил жениле да те искат? Искам го, тате, що ми той ма иска? Щом Боряна го иска, ще станем сватове. Борянке, я мер майка от Сандъко. Дунци е и на риза за свикро, шита покрай гърляко. Пък за женилите да донсеш така ни кърпи. Ади дари ги, майка, дай ризата на свекър. Дайте, Мартодора, ракията да се прочерпим за годежо на младите. Айде пийте сега. Айде на здраве. Айде на здраве. На здраве. На здраве. Тъй, свато, значи ние ще си варим. Утре са балим към 5-6 часа нарано. Ще дойдем да донцем парите за булката. Убаво, свато, аз съм здрави си остани. Айде. Георгич, малка ли Боряна още, бре? Малка, ама като си рекъл пък ади. Да я дадем, ко да правим? Я илаче, майка, илаче да се нагласим, да накичим къщите, да направим манджите, че сега же съм ни сватите ж додате. Улезте, свато! Добро утро! Айде, добро утро! Улезте, че то навън и много време ни дава да ореш, ни да сееш. Кога ще свърши тъс кърската работа, че дървата остана огората, с него ще их затисне там. Сядайте! Долу ми, както бяхме се разбрали свота да донцем парите за булката. Кажи сега, колко же искаш? Свато, колко дадеш? Значи давам
2000. Ама, свато, момата ни умова, работна, като за жени на чекамо на нивата, никой не може да я стигне. Хайде, давам още 1000. Ама, малко са, момата ни убава, голяма песнопойка, като запее на нивата на Понардере, часа чува от среща на Попов Буджак. Златна ни излезе тъс мома свато, ама Ерлия да е. Давам още 1000. Свато, толкова стигат. Вземи, чедо, тези пари са за тебе. Ние сега с парите ще купим съндък за даро на Боряна, пък свато и сватята ще да ичат атлете, пък ние сега с вас ще отидем на Оремак, да се почерпим за годеж на младите, пък да чуят, че у селото ще има сватба. Хайде да отидем. Съм си рекал, тай ще направим. Хайде, свато! Ама да знаете, като си отидете, ще кажете на сватите, че ги чакаме да додат тук на Кроеш. Те сме се разбрали, на планния ще додат у дома на Кроеш. Убаво, сватя, няма да Айде, оставайте се здрави. Айде, на Оремак. Свате! Свате! Лазайте! Айде! Добре сте дошли! Добре заварили, свате! Ами, убава мома не дало ти, ама и субал род са зародил ти. Тъй, свате, тъй, да са живи и здрави! Голямо имане да имат и от голяма челя да имат. Дано. Мамо, да видят сватите Боряна колко и дар си направила. По цяла нощ чеше и предише. Тъй, майка, тъй. Свате, кажи сега, колко мъжки ризи ще ти трябват за сватбата? Слушай, свате, какво ще ти кажа? Кажи. Една риза за свикро, една за зечо, една за драгинка, една за чича, една за побащим и една за дивиро. 6 ризи тама, свате. Убаво, свате, убаво. Има толкова сплатно, че ще остане 2 ладя да ушим и на малкото кръсенче и на риска. Убаво, свате. Ама сега, вземете и си оберете за вас ризи. И аз сега да видим. И от той платно ще ушим и на деверчето и на риска. Мали, че тънко платно. Ще ми дадете вашето бърдо и аз да си изтъка такос. Ще дадем, свате, как няма да дадем? Ще дадем и ви да имате. Свате, аз искам, свате, билските очи искам да я заменя. Убо, свате, убо. Ам за помайчината риза няма. Къде е сваренишкото спущане? Много убава. Тази е полската с комбинезоно за дълбичката. Слагай. Тънкото спущане за итървата. За итървата да бъде. Жълте байдеми за итървата. Убо, свате. И тъс, читалесто спущане за дъртата баба, че да люлей бебето. Убо, свате, убо. Тъс па възланца. Деверчето като отиде у гората да пасе оливете, да събира круши с тяло. На заселките ще дадем по една така на кърпа, а пък на останалите сватбари по една къса на възланца. Стига де, свате, че остай да има и за булката, за новата къща да я накичи. Има, свате, и за собата има. Ще я накичим. Айде сега. Ни давал ми, а сега да видим ли какво ще платите за тези дарове. Свате, тъс червена ябълка и парата на булката, че да е червена като ябълката и здрава като парата. Дай Боже, свате, пък той си стимел да загъват на бебето очите. Пък тъс индиена прастилка праща дъртата баба, че булката много да шета. И слушай, свате, какво ще ти кажа. Свико заръча, че жедим на Руси с каруцата, да купим на булката кожу, кадифяна уста и чели. Убо, свате, убо! Марко майчимо, дай да видим и той удар. Какво се осукваш? От мене този баруш, че булката като оди на бабин ден да се завива.
Тук с ябълка. Чакай. Габи. Така. Я дайте той дети да го търколиме тук от даро, че първата рожба на младите да е мъжко чедо. Тъй. Опа! Айде. Браво. Булки, я дайте, Мари, дайте той чергата да залием свачите, ще да ни попие. Айде, свате. Айде, Мари. Айде! Залюля се дана, горе на Балкана, между два солдата. Булки, я дайте възланците, майка. Я да нагостим свачите. Аз и нейте свате. Възглавниците. Айде я. На трапезника. Бачи си кървата, да си. Айде си кърва. Дайте манджите наредите на трапезнико. Учи вкусни манджи направили сватите. Мале, сватя, я какви мазни раки, ма. Ич не ви свидело маслото. Как ще ни свиди, сватя? Баш за вас ли да ни свиди? Сумулите лябо, какви са дебели и убаво изпечени. Мою, шо стаята и се кашкал? Дължи от брашното, то се на Лазарото денца го мелим. Майка, от ръчичките всичкото. Тъй, сватя, тъй же е, таква же е раптата. Не може. Свате, мъжете като идва, тъй се разбра. У петък ще вечерим кръстнико. У съботата ще направим заселките, ще изедим медената пита. По неделя ще правим, ако е живот и здрави, сватбата. Убаво, свате, убаво. Айде, ние вече ще се ходим. Айде, много здрави. Айде, оставайте се здрави. Айде. Булки! Булка Иванов! Булка Митов! Айде, ма, къде сте? Какво стана, пак? Как какво, нали знаете, утре е сватбата на вашата Золичка Янка. И от горната мала вече заселките се чуват на зечо. Ама ви извикате ли нашите, ма? Извикаме ги комшийките, дружките на Янка, младите булки, всичките имаме от нашата мала. Айде, ма, викнете баба си да ви каже какво да нагласите за заселките. Пък аз ще напаля огнището за медената пита. Бултодоро, Зек Стефано! Айде, улизайте. Мале, пък какви сте... Какви сте убави, пък на кичани сме ръкосани китки. Добре дошли. Добре сте ни заварили. Бабо! Ида, майка, ида. Елате, закъсняваме, заселките вече додва. Ида, аз таманно лязо. Еш какви сте убави. Бог да ви благославя, майка, много сте убави. Таманно лязо у Гърличо, че да взема малко маджун от делвата, че да направим медената пита да я намажем. И вие сте дошли пък, ама я дайте сега, дей брашното, майка. Дайте сега брашното. Дай трите сета сега. Я огръбката е там на лайцата беше. Опишнико, айде, донесли сте я. Сега ще пресеем и той брашно. Ти си, майка, първа. Ще пресеш брашното през трите сета. Първа съм, бабо, първа съм. Айде. Янините, дружки, другарки, заотиват. Яна вика, айде Яно, ай другарки, ай да идем. Залга студена, барети няма
вейки. Стига. Я дайте съндъко на Янка с даровете и го обърнете срещу слънцето, че да има берекет у новата и къща. Дайте да накичам заселките. Той бил пълен, Мари. Много дари има нашата Янка. Пълен, тя много работна нашата Янка. По цели нощи не спи да приде, да тъче, да направи. Айде да го благословим. Сега, тъс риза на Кроежо си образви кървата. Японската с комбинезоно е за золвичката. Жълтите байдеми за помайчемата. Сваленишкото спущане за итървата. Лозената ека за помайчемата. Пакейта си риза, теменушките и джандарската възланца са за свикро. С този пищи коконките, ще се венче и булката. Пауните пък за зечо. Лозовите листа за драгинка. Стиченцата за чича. И сваленичките цветя за побащима. Как хубаво ви накичваме сега? Носете много здрави на вашите, а пък аз ще замеся медената пита за вечера. Айде, оставайте се със здраве. Айде, много здрави се носете на сватовете. Добря ви среща! Да, бе, Бог добро! Имате много здрави! От зетю, от свекро, от свекървата! И вие имате много здрави от булката, от майка и от тейка и от всичките роднини. Айде да си разменим и китките, че да се зародят двата рода! Айде! Айде сега да варим озечо, да изядем медената пита. Ние па отиваме у булката, да носим венчето. Деча са венче с него. Свекърво, Джесима, добър вечер! Добър вечер, добре дошли! Аде, улазайте, аде, върете. Добре сте ни заварили, носим ти китките. Те с китки ще ги гудиме и тук под стрелата за берекет на младите. Носим ти и даровете, дед ги избралче на Корежо. Аде да ги бележим, а да не ги сменят. Я да видим моята риза, коя беше. Жълтите байдеми, де тя? Дай да си я бележа. Ей го дей тук, Мама, айде и ние да си платим даровете. Давам тъс престилка на булката да шета, пък тъс желязната пара да са железни като желязото, да са еки. Аз давам тости стимел да загъват на бебито очите и тъс червена ябълка, да са бели и червени като ябълката. Ад заселки ни да пуснем по една пара и после да направим урото. Айде, па те с дарове ще ги дигнем за булката. Айде сега да ви нагостим. Дай, майка, дай трапезата. Сега ще отчупите от питката. И първото дробенче ще потопите от солта и пипери. Младите да са имат като солта и пипери. И слагате по дестачо. Другото дробенче, чакайте сега, тъй да ви дам на всичките. Айде, майка, вземайте.
Другото дробенчо, Маджуно, да се лепят младите. Тъй пак по дестачо. Другите вече, вие си едете. Ще апвайте. Айде. Пек от бобо, от раките, от зелето, вземайте, майка. Че сладки манджа сте направили, свате. Нали зато и сме се помъчили малко да ви шетаме. Не знаем и сватите ще додат. Убо. Айде сега да направим урото. Да знаеш, мамо, да знаеш, дето щях пенка да взема. Дето щях пенка да взема, че щях на Руси да ида. Че щях на Руси да ида, древно камъни да купя. Мария, свати, да кажете на свато, каквото е обещал, да го даде. Подир каруцата с даро на булката, да вържи билцата. И той нивата на Нейкова ливада горе обеща 20 декара, ама да я даде на равното. Свати, ето и дет сме го обещали, ще ви го дадем. Наш род не сме такви сора. Знам, свати, знам, ама аз да кажа пак. Айде, останете със здраве. Ще ви представим две коледарски песни и благословия, отново характерни за село Сваленик. Зафръкнаха коладели, два гълъба коладели, два гълъба коладели, два ангела коладели. Чи свършаха коладели, малко и много коладели, малко и много коладели, 2 дни, 3 дни коладели, 2 дни, 3 дни коладели, 3 недели коладели. Чи къснаха коладели, на царето коладели, на царето коладели, на коляно коладели. Разтърсиха коладели, пъстри крилца коладели, че свалиха коладели, бяло и книжим коладели, бяло и книжим коладели, черно слово коладели, написано коладели, от Господа коладели, от Господа коладели, до царето коладели, да направим коладели, таз година коладели, таз година коладели, коледата коладели. Тебе пеем коладели, Бога молим коладели, колко звезди коладели, на небето коладели, толкова здраве коладели, в тази къща коладели. Двама са братя колади, коладели, говорили им колади, коладели. Айде се, братком, колади, коладели, да забегнем колади, коладели. Говорили колади, коладели, и тръгнали им колади, коладели, че вървели колади, коладели, малко и много колади, коладели, малко и много колади, коладели, 2 дни, 3 дни колади, коладели, 2 дни, 3 дни колади, коладели, 3 недели колади, коладели.
коладеле, че стигнали коладе, коладеле, влашката земя, коладе, коладеле, влашката земя, коладе, коладеле, Ябълганска, коладе, коладеле, тебе пеем, коладе, коладеле, Бога молим, коладе, коладеле, колко звезди, коладе, коладеле, на небето, коладе, коладеле, толкова здраве, коладе, коладеле, тази къща, коладе, коладеле. Славайте, момци коладници, че завари ви дяда ви Дария на естие питие на Божи веселне, че не излезе брат братски син, че ни се радуе обрадува, че ни дари добра дара вид превид кравай, на кравая сребърна бабка. Амин! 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 Сребро му се ляло колало и през прак преплувало, и той кой малко да го даде Господ доброчестиви синковци, дъщерки. Синковците с колата да внасят, дъщерките с будовците на иглите да изнасят. И той кому и малко да го дари дядо Господ един хубав бял кон, от когът бега да обеги, когът гони да стигне. Амин! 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 Групата към читалище Светлина ще изпълни 3 песни: Пустата слана есенна, Мама Стояно думаше и Задали се стоенеле. Пустата слана есенна, рано ми рано паднала и попарила на малки моми цветята и на полето древата и на гората листата. Сало едно дърво, сало под него дойче войвода. С него вярна дружина, дойчин дружина, думаше дружино вярна, сговорна. Ставайте и ни да видим, помой сърцето юнашко, комой сагата левеска. С него да се сразиме. Залюбя се дана горе на Балкана, горе на Балкана, между два солдата. Между два солдата, Тодор и Маринчо, Тодор дана дума, дано любе, дано. Дано любе, дано, не се залюлявай, не се залюлявай, не ме залюбявай. Аз войник отивам, тебе тук оставам, тебе тук оставам, млада и зелена. Тебе тук оставам, млада и зелена, млада и зелена, бяла и червена. Мама Стояно думаше, стоене, синко стоене, нешичко шата попитам. Нешичко шата попитам, правичко да ме обадиш, защо ти конче
воля. Дали от много и карани, или от много и ранени, или от много и ранени. Стоян мама си думаше, майноле, стара майчице, като ма питаш да кажа. Като ма питаш да кажа, знаеш ли, майноле, помниш ли, накъде стара планина? Накъде стара планина, зад нея село и голямо, зад него Гашко голямо. Отрам си залюбих на снага тънка и висока, на лице бяло и червено. На лице бяло и червено, зато и ми конче заболя, заболя и запосаля. Българските народни носии и до ден днешен будят възхищението ни. Те определят не само самобитността на националната ни култура, но са и израз на високото художествено народно дарование. Сами по себе си говорят за вековните културни традиции на българския народ. Семейно-обредни облекла при сватба. Булка. Облеклото е характерно за 30 години на 20 век. Състои се от кадифена фуста, атласена престилка с бял ширит, кичена риза, сакена сека, арка и чели, вало с пара, извезено на улешки. Свекър и свекърва. Тези носии са характерни за края на 19 век. Женската носия се състои от кърлянка с бродерия кълчеста, престилка с бродерия късмо, бяла дълга риза с усмена, с пазвена шивица, четалчета или байгеми, джубе, чембер, дременка и качун на главата. Мъжката носия се състои от кенарена риза, шита пазва, пояс, мъжки елек, антерия, широки панталони бюрнеци и кълпак. Заушник. Облечен е в мъжки национален костюм и носи характерните обредни предмети. Такана турба, гердан, ела и петел. Празнично обредни облекла. Лазарка и боенец. Облеклото на боенеца е характерно за 30 години на 20 век. Облечен се конска риза, улан пети, пешкири. Доварената кърпа е обреден предмет. Лазарката е облечена в национална носия. Булка облечена на Великден. Облеклото е характерно за началото на 20 век. Състои се от кенарена риза с тънко спущане, кожух с вършаци, кадифена фуста с престилка чело, баруш Венеция. Носи кърпа, копанче, с обреден кравай и айчелник. Пеперуда. Тя е облечена с дарове от природата, листа от репи и клонки от бъзи. Носи плодородие и късмет.
Коледар. Облечен е с мъжка национална носия с характерните обредни предмети. Кривак, стрела с кравай и калпак окичен с пуканки. В огнището на българските народни добродетели има всичко, с което биха се похвалили други народи. Но не всичко, което има в него, го имат и другите. Затова колкото повече и по-дълбоко в сърцата ни са изкритите от вековната му жарава, толкова по-горди трябва да се чувстваме. Добре дошли на нашата трапеза, приготвена по сваленишки обичай. Пред вас са най-характерните сваленишки гозби, приготвени от бабите от читалище Светлина, село Сваленик. Аз съм приготвила бакляна чорба. Тя е постна чорба, характерна с това, че се прави вместо оцет. Слагаме зелени сливи за подкиселяване, копър и бакла. А тази гозба е еченца. Прави се от счукани орехи, гореща вода и суха риба. И сол, да. Палачинки, които ги знаете сега, нашите баби и ние им казваме търкалачи. Правиха се само с вода и брашно и сол. Не, яйца тогава не се слагаше. Така, всяка от нас е приготвила по нещо вкусно и ще си покаже нейните гланджи. Аз съм Даринка Мицова. Приготвила съм една, казваме, каша. То се приготвя от брашно и завира се водата, запържва се брашното, но много се запържва, докато покафене е брашното. След това се слага маджун и се налива съвсем малко вода, като много бързо се бърка да се отлепи от чигана. И след това се еди като десерт. А това е мамалига. Прави се от царевично брашно, което също по същия начин се завира в ченжара, вряла вода, поставя се малко солчица и когато водата позаври малко, не е съвсем да клокоче, се дръпва отстрани от печката и се сипва по малко брашното и се бърка с дървена лъжица. След това, когато достане до известна гъстота, се слага отново на печката и се бърка, докато заври да се сгъсти. В чиган се слага олио и червен пипер, запържва се и се залива отгоре самата мамалига. Аз да допълня нещо за мамалигата. На времето, като се приготвяше в тенжерата, се вземаше дървената лъжица и се изсипва направо на естача, на синията. И се прави на едни топки. И на средата се слага в една пръстена чания маджун и се топят, вземат от мамалигата от топчето, топят го в маджуна и така се ядеш. Тъй, аз съм величка и съм приготвила 3 гозби от сушен пипер. В тази гозба има пресен лук, сушен наденик и сушени чушки. Това са раки, сваленишки раки, пълнени чушки. В тях има нарязан прас лук, булгур, ориз и зели. И след това, като се напълнят, се варят. А тия са сушени чушки, барен пипер с оцет, олио и чесън.
Ами това е къпана баница. Плакета. Или плакета, са казвали бабите. Тя се прави от листи печени, сирени олио и се пече. Това е, тавата се казва черкия. Едно време така се казвали бабите, медна тава, от мед голяма и се пече отгоре на печката, на дърва, на огън, обръща се и пак се запича. Това е тиквеник, който се прави от листи, точени листи. Едно време са ги точили с точилката на естача и се заливат с тиква и захар и орехи. Тиквеник. Сега ще ви покажем как се приготвя треница по сваленишки. Правят се, брашното се пресява, налива се вода, правят се трохи, пресява се през ситото, за да се отдели брашното, което е полепнало. След тук, като се отделят трохите, вода на котлона завира, слага се солуцица и малко олио и започва с едната ръка, с дървена лозица се бърка, а с другата трохи се слагат по-малко и постепенно, постоянно обаче се бърка, за да не стане на едри парчета. След като поври и е готова треницата, се прави запрашка от олио и червен пипер и се полива отгоре и е готова за ядене. При нас се ползва обикновено за закуска. А може също треницата да бъде приготвена, отгоре се посипана с захар, орехи, да се яде и като сладка, и отделно като солена. И това са палачинки, приготвени от мен. Търкалачи, посваленишки. Приготвят от брашно и вода и се пикат с олио, масло. А това пък е ушав, посваленишки. Ушав. Приготвя се от сушени плодове, които сме ги изсушили през лятото. И през зимата обикновено си правим такива ушав, такъв, с захар подслажда се, от сини сливи, ябълки, кайси, ако има, череши, дренки, каквито плодове има изсушени. Най-вече дренки. Да. И това е характерното. Хайде сега заповядайте всички да опитате от традиционните сваленишки манджи. Заповядайте. Хайде. Вземете си и от раките. Обаче баницата е най-хубава. Че няма маджун за търкалачетата. Като го ядеш, таман стомахът ще бъде. Маджун на есен сега не се прави това. И се изгори. червен трендапил под бяла цвята. То не било, а влига най-била булка. Велика тя на Драгинко
думаше. Драгинко, драги, деверя, оженили са. Батю ти взели си буче, хубаво. Изобразена паламарката. Ето на я. Житния клас. Това. И сърпа. Ето на. Дето щях пенка да взема, че щях на Руси да ида. Си щях на Руси да ида, дребно камъни да купя. Дребно камъни да купя, кълдарам да и направя. Мариклава да ти
Седянка се кладеше от моми Евгени. Седянка се кладеше от моми Евгени. Мене мама ми каза, слагай да вечеряме. Мене мама ми каза, слагай да вечеряме. Слагай да вечеряме, постилай да лягаме. Слагай да вечеряме, постилай да лягаме. Пусто вечеряхме си, пусто поливнахме си. Пусто поливнахме си, пусто поливнахме си. Мама и тато заспаха, моето сърце не заспа. Мама и тато заспаха, моето сърце не заспа. За втора поредна година в местността Бели бреги провеждаме събор за автентичен фолклор с наименованието Родолюбие от Поломието. Идеята на събора е да се върнем назад във времето и да покажем по автентичен начин живота преди с песните, занаятите и традициите. Да запознаем младото поколение и да предаваме наученото. Надяваме се събора да спомогне за развитието и облагородяването на района. България, тази най-красива дума, която с гордост носим в сърцето си. Наша родина, наша земя, безкрайна, красива и наш роден дом, единствен. Родината е майка, а от майка по-скъпо няма. България, земя, чието народ е наследил традиции и обичаи, предавани от поколение на поколение. Такъв е и днешния ден. Еньов ден. Красотата на Еньов ден се крие в българския дух, който се е запазил през дългите векове на развитие и повратности в историята. Направили сме за вас венец от билки, под който може да мине с вяра в магическата сила. Когато традициите са живи, жив е и духът. Те възпитават любов към родината и ни свързват с нашите корени и мъдростта на предците ни. А пред всички нас стои една задача – да съхраним тези спомени и да ги предадем на поколенията след нас. Да се знае, да се чува, че България от векове векува. Добре дошли! Добре дошли, уважаеми гости и скъпи самодейци! Добре дошли в село Сваленик! Добре дошли в Поломието, този чудесен природен феномен! Добре дошли за втора поредна година на традиционния фолклорен събор под наслов Родолюбие от Поломието, който се провежда по инициатива на Даниела Кънева с помощта на ръководството на община Иваново и самодейния състав към читалище Светлина, село Сваленик. Сърдечно благодарим и на нашите спонсори в лицето на Ета Калуян Кънев, Пека Клас, Румен Копанков, Пенка Пеева, Тодор Петков. Даваме думата на кмета на община Иваново, господин Георги Миланов, да открие днешния събор. Добър ден на всички! Предвид присъствието, което наблюдаваме, че проявява така доста голям интерес не само жителите на общината, но и околностите. Това е един събор, който иска така да наподобява и хората така като вървях сред вас, като една малка жеравна. Дай Боже да стане и да превърнем този празник, тази идея, която Даниела Кънева възроди, така да правим такъв събор и да го превърнем в
традиционален и не само местен, ами и от национално значение. Дай Боже повече хора да имат интерес, защото това е едно от нашето минало. Традициите, които те първа виждаме, че голям интерес от млади хора започват да се вълнуват и да искат да правят тези неща. Това нещо ни крепи, държи ни вярата в доброто. Всички тези неща, свързани с българските традиции, произлизат от българското село. Така че ние сме част от тази инициатива и искаме чрез нас да покажем и на поколенията по-младите, да им пресъздадем, за да видят да могат и те да се заредят, както и ние. Сме се зареждали от по-възрастните от нас хора и да може да предават и те на следващите след тях. Благодаря на всички, най-вече на организаторите, защото това нещо да се организира е наистина сериозно мероприятие. Искам да изкажа така благодарност на читалището, на местните хора от село Сваленик. И Сваленик се така почва да се традиционира като едно населено място с изключително богата култура, като имаме на предвид, че няколко поредни години, с изключение на тази, но пак взимаха приз, печелят Златната гадулка, което е наистина добро представяне в името на не само на селото, на общината, в традиционното надпревара. Така че да благодаря на абсолютно всички участници, които ще вземат днеска участие, и за тези, които няма да вземат участие и са дошли да уважат събора, да им пожелая весело изкарване, да бъдем заедно в най-трудните моменти, както сме днеска, защото само заедно ще успеем да постигнем такива хубави мероприятия, хубави неща, които са свързани изключително много с развитието на всяко едно населено място на територията на община Иваново. Благодаря на всички, хубав празник ви желая, честит празник Енев ден, който е много традиционен български и не само за билките, а и за момите, младите, дано да има повече, до година да има повече 2-3 сватби, които да бъдат произлезли от днескашния ден. Така че благодаря на всички, да сте живи и здрави и весело настроение. Откриваме събора в изпълнение на самодейната група на читалище Светлина 1929, село Сваленик с художествен ръководител Цонка Кънева. Дъскалица пена, мамо, дъскалица пена, иска да се жени, мамо, иска да се жени. Там, там, тирга, там, тирга, там, тирга, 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 там, тирга, там. Такой ще я вземи, мамо, такой ще я вземи, негова да бъди, мамо, негова да бъди. Там, тирга, там, тирга, там, тирга, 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 там, тирга, там. Даскал ти му мила, мамо, иска да я вземи, мамо, негова да бъди. Там, тирга, там, тирга, там, тирга, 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 там, тирга, там. Майка и не дава дума, даскала да вземи, мамо, негова да бъде. Там, тирга, там, тирга, там, тирга, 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 там, тирга, там. Там, тирга, там, тирга, там, тирга, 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 там, тирга, там. Курс за надиграване. Молим всички двойки, записали се за ръченица, да заповядат при нас.
Нека с малко хумор да завършим участията на самодейните състави за вас. Народно читалище Светлина 1929 с художествен ръководител Цонка Канева ще представят Червен дядо. Червен дядо като рак, нас будил вечер кълпак, взел на рамо торбичка, влязъл дядо в кръчмичка. Его дядо вика шум, дядо вика, вика вик. Кръчмарска гадино, дай на дяда си вино. Наточи му отпица, дой му и бистра главица. Него дядо дядо смучи като смок. Дай се дядо по съвсем, из кръчмичка